И коста хора, аз съм Давид, днес ще играем, ще идем един тъп хакер Йо-Йо 3. Какво е бъде Килаура и Янчик Мобак. Вижте, ай, ти се изсървам, айде! Ей го как плайва, какво е бъде Килаура. Чакай, искам да го стримам ти. Даже лепна. Идо! И лепна! Видя го, ес! Снимане! Ето го, enjoy си! Видях, че какво Дропнах един. Айде, моето момче, снимам се! Браво си. И това беше. Айде, и аз го снимам. Никой има ли книга Sharp 4, бе? Че имам такава брат И в това беше лука. от епизод Тъпи хакери. Не, още ще писам. О, дропвам! Още ни меч Sharp 5. Ето той продължава плайва. Кой дропна? Аз на коса на 2 сърца и половина. Брато бих някакъв с фул сет. Братва F5, Sharp 4, American 3, Fortune 3 и кирки и лопати за... За кому отърпах ти? Аз ще ходя да таковам, аз ще ходя да таковам клипа. Някой да им вайтни хубавото контактчето. Абе, стига си мобил, бе! О, бе, той е в това ли е, бе? Да, Вик, може да ми върнеш меча? Чакай, че още снимам. Така и това беше от нас за Тъпи хакери епизод 2. То Йо-Йо 3 не е ли? Ай! Вай, дави крипче, а не то зален. А сега ще... Ари, бе, бати жената, бе! Виж какво е, бе? Въшка такава малка. Гледай, не, оставам го. Бати, тука. Не, човек, това баба си сърбра. Аз съм махам тук, аз съм на джамдарка. Вие сте Аз голи. се Внимайте, пи! Идва зад вас. Ай, ко? Аз умрях с Аре, дропва 7! Ай, О, мой гъбе на 6 сърца. На 3 сърца. Значи на 2. Не, на 3. хубаво, яла си вземи айтемиче. Аз умрях с 5 лега. Кой иска Protection 4? Аз... Някой да им вайтни хубавото В дупката има чест, който дава прочет. Коя дупка? Къде е дупка? Аз ще го взех него. Къде е тази дупка, бе? Някой да има ли джамдарки сега в себе си да ми даде? Отивам до лап, ти... Там ли е чест или къде? Васето! Да. Колко даваш ли... ще ми дадеш ли джамдарка? Ти кой си? Мистер Марио. Чувате ли, Чакай. Марио? Къде е то чест с това? Ело в дупката, бе. Коя дупка? Къде? На PvP е тук. Лап, пи, и къде е? Лама, кажи. Това PvP тук. Да, лама, кажи къде. Е тук. Чакай, ти кой си? До теб съм. Не, това съм аз. Да. О, Той баше. спише хубето. Васи, я претъпая ми дай лек. Премиде. Къде е това? Къде е чест? Взел ли си това на PvP-то дупката? Идите ми. Не, къде е? Да, завършвам го. Чай. Тук е елата, бе. Я някой да дойде да вземи и те хилки. Това си вземи и те хилки. Дай ги на мен. Васи, ще ми дадеш ли лек? Ети. Ти колко стака имаш, бе? 2 близо. Час И иди ги събираш. Бах ти, як те прочета. Хо? Убим хубавото. Не! Що е това тим ли не? Чай да тим ви в дискусията и говори. Да ви споделя да видите с кой ти е черпатка. Да, искам да ми дадеш праче един човек. Виждате ли? Чакай. Не. Да. Зарежда. Виждате Ти ли? приеми. Кога бие? Йоето е тука! Кой е тук? Лепнах! Йоето! Кой вижда? О! Кой е тук? What? Вай ще ме го пратиш ли? Убий го! Кой бе? Йоето ме уби, бе? Да. Да ми върнете Аз не леговите виждаш ли? и про-четвърката. Леговите и про-четвърката, че умрях и аз. Давик, върни му леговите и прочетвърката на хубавото. Йо-йо скача с флая. Скачай. Скача ви Пазъл, ще бисите пратиш ли убити. това да изчерпах?
Усети му. Давай сега го правим. Някой взели легове. Дайте ми по-четвърката. И 2 лега имах. Няма, не взех леговете. Иначе взеха някакви горени. Аз взех про 4. И годинки имах, и годинки. Е, хубела. Давай, къде си? Е, тук при честа ти дам про 4. Извън. Тук съм. И взех каска. Там вие ще ме върнеш на този меч, бе. Майка ти вифих. Или как беше? Майка ти бе. Той е Давик. А меча ми някой взели го. Кой, ето ти Аз го фърнах, де. Пази са. 2 лега. Давик, ще ми върнеш ли меча? Той е дет сега с него, той беше мой преди. Искам аз да го използвам. Някой 2 лега. Взели ли сте леговете, бе? Аз взех само от някакви полшанки. 2 лега имам. Или взима леговете. Аз не бях никакви взел легове. Имах 2 лега. Мече си хубаво. Някой е взимал леговете на хубавето да му ги върне. Ей, добавич хубавито в парчето, хора. Да, верно, го видим. Дайте ми леговите, вкуса ви. Аз нищо не съм взел, нека само по-тоби глупости. Аз имах един неки, Васто ми даде още един, сега нахадва. Аз това имах 6 ги взех. Ако сте в дупката, хакера Йойо 3 скочи. Йойо 3 скочи, ето го. Това ще умра, чакай. Ревса. Хил бе! Идвам, чакай да пия. Пия плотове. Маляш човек. Той ще литни избяга, ще избяга. Тук бе, ще му уби, и аз ще умра, че. Ревил супер, не чакам, сега си пускам леговите. Вчера ми взеха 36 лега. What, умрех и аз. И аз ще пукна, че. Уби го. Браво, бе! Браво на хубавето. Бързо излезте и убирате. Аз съм тука. Убирайте бързо. Какъв е то? Луда, нещо. Някой. Кой ми взе мече шарпе? Някакъв скочи луда си. Кубе, приеми. Чакай, че някакъв скочи. Йо, е тука, бе. Къде е Йо, бе? Отрепете го, бе. На кого е мече шарпне с 4? Йойото, взяйте ми ти. Някой взели мече шарпе, бе. Не ма пите. Убийте тук! От моята! Хора! Убито ти им ли? Доброто. Бой по луда дъл, ей. Отнете малко. Сега слушайте ми. Аз умрях! Той аз. Той тук няма на титен, бе. На кого беше мече шарпне с 4? А шарпе Ще нещо. ми слушате ли затварям? Слушаме те, бро. Слушаме те, казвай. То го убих с ръчичка. Добре, слушаме те, казвай. Ето съд. Някой взели мече шарпе, бе. Вас е взех чувство. Аз казвам на този оунера да се даде скайпа, че А съм ти се кой си? Хубавото. Добре, дай го. Чакай, лала трет. Някой ме взел! звъня на този оунера. Епоха оунера. А вас къде си? Тук ще чакай. Ела на треда. Той Аксел, ако дигне, аз ще ми кам да върни леговете. Чакай, Добре, аз такова, аз съм... слушайте малко, ако Зад тебе съм. Аксел, чакай, чихо, споделяме екран да види двамата хакери, така. Тъй, аз